love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake, cause I don't fucking care. Здравейте хора, аз съм Мак Шадов и съм тук с вас за поредният епизод на Майнкрафт. Или първият. Въобще защо не си нямам идея, защото съм си проверял канал сигурно 2-3 месеца. Господи, 2-3 месеца. 2 седмици и ще играем Bed Wars, също като Wars. Само че пазим легло, креват, леглото, като и да кажа. Все едно и също. Така, сега отиваме на плея. Така на това да си избираме игра. Само да видим какво е тук. Само да видя къде е това. Така хора, ще се върна след като влеза в първата игра. И така хора, отиваме за първата игра. Ето ни вътре сме. Не знам къде ще играем. Това ще е първият епизод на Bed Wars. Нашият канал, да, пак сме тук, където играх и преди малко. Така, за 25 минути трябва да съм направил всичко, да съм бил стълбети. Или те нас да се прибиле. Така, половин стак. Така. What the fuck? Забравих. Добре. Добре, екипирахме си го. Защо игра с такива нагодници? Така само чета. И отиваме да строим. Маре бе! Гъти скина. Че гледам с Trollface, същото. Букушко скинче. Кои игра с такъв скин? Не, че моя най-хубавите да има. Пак е по-добре. Така. Добре. Да, чуди се. Аз ще отида и ще си се мая. Майко мила. Какво толкова му мисли? Така. Тук е това. Опа. Меч. И сме готови. Отиваме директно да срещкаме. Да, защо имам едно такова предчувствие? What the fuck, майко мила. Ко си бъгваш, бе? Така. О, фак. Вау! И темно стана от зелените, бе. But
Така. Какво като ме гътна, бе? Аре и ти умра, нали? Така станахме само ние и ред с яйце. О, то се е обградил. Добре. Харесваш ми ти как играеш? На мен само кирка и ядене ми трябват. И блокчетата и то. Без блокчета на къде. И останахме два тима. И мисля, че едните не са изпоприбити. И затова трябва да се погрижа аз, защото... Как пропусна ни? Така, добре. И... О, мерси. Не. Сега не мога, сега не мога. Така. Само ние сме с яйце, с легло. Извинявам се. Пърпъл, зелените са избити. Не очаквах, че тази игра ще свърши така бързо. И така и то се умря. И спечелихме нашата първа игра, хора. Тази игра беше лесна. Това ще бъде всичко от този клип. Надявам се тази игра да ви е харесала. Ако искате и вие да играете, пишете ми долу в коментарите да ви кажа самата програма, откъде да си изтеглите. Нали това. И благодаря ви, че бяхте с мен. Довиждане.